Аз Георги. Взимам тебе Белинда. Аз Белинда, взимам тебе Георги. За моя законна съпруга. За моя законна съпруга. Ще обичам, закрилям. Ще те почитам и уважавам. Ще бъда вярна. Ще се грижа за тебе. За здраве и болест. Богатство и бедност. Дни на скръп. И дни на радост. И ще си бъда винаги верен. Докато смъртта ни раздели. Библията казва: не вършете нищо от егоистични амбиции и празно високомерие, а със смирение гледайте на другият като на по-добър от вас и нека всеки се грижи не само за нещата, които засягат лично него, а и за онези, които засягат останалите.